Оста хора, аз съм край. И това е код 4 мултиплеер. И съм 55 левел и имам всичко и съм про. Не, нуб съм. Ама, какво се прави, сега ще видим къде ще играем. На Kill House. Не знам, бате. Не знам, бат. Аре, Kill House ще играем, бате. И почваме. Димчо in the streets. Свалям са, двигам са, правя го по цял ден. И са, който иска да играем да ми пише, му обясня как да играем мултиплеер, спение. И така. Аре, влизам сега с бата и почва Да, сега ви казвам, че не съм много добър. И защо това е помпа като е МК-вата, но... Добре. Не съм про, но съм 55 лева и това ме прави велик. И аз всъщност съм велик. О, shit, fuck you, Не си виждам мерника, бе. Димчо in the streets, you know. Ще пръсна през стената Охнов. Вземи този хит, Димчо in the streets, you know. Ама не, с мене на P90 ще ги пръснат тия лайнари. Ето. Почвам ги. Димчо in the streets, аз съм пати много на тази игра. И след малко ще ги пръсна. Много яка рима. You know, Димчо in the streets. Everybody sleeps. Motherfucker, умри, бе, цигане. Сега ще умра, бе, батите по този човек. О, я, Димчо in the streets, аз съм с 590 и ще ги пора като ластовици. You know. Бата на... Убих някакъв с гранат и съм про... И направих хедшот през стената, бата. Бат, як я съм изпечелих играта. Аре, мап рестарти, като свърши другия мап. Може би ще спра. Абе, да, това е така, като за първи клип, не знаете. Мислях да правя как минав всички мисии, ама нещо ми даде ерор синглплеер и не мога да си я пусна. Бате, ама. Буклук. Ще хитна през стената, бате, и поне ще те хитна, ще ти взема демидж. Ама е така, като направо те свалям, бе. Добре, никой не свалих. Тук руним. И така, оп, влизаме през джама. Прескачаме, фри рунър сам. И пуцата е яко. Бата откъде, ами все път... как сте бъгнала. Оня цивни на легна, вот, аз си го мисля, че е дед. Димчо in the streets, motherfucker. Убих някакъв през стената с някакъв пищов. Ние в базата, сега ги почвам, бата. Ще ги пора като миди. Ева. Бакук. Ще те пръсна, бе. Мангасар. Були хопинг. Чай си взема. Елата, мами ми излага. Умри, бе, мангал. Правим така. Добре, добре, къде ми хитват тия прошлици, бе? Добре. Факя. Опа. Оттам ли влизаш, бе, брат? Къде то? Аре, кептайн. Към си там, брат. Аре ги почвате. Димчо in the streets. Свалям. Педал. Мога ми откарат на фрага, бата. Бати ти е нещо. Аз повеха направя такъв, като ти фраг. Димчо in the streets. Това му набих бати канчето.
Ще да им влезне тук, се каширам и ще ги пръскам, да се разпалвам. Бате... Чека да се спалва, да. Ево, мама. Добре, няма никъде да ръниме. Рън. Ето го пилето. Идехте ли го гледате? Юно, то го заклах. Не мога го заколя, бе. Аре, бе. Умри, бе. Аре, бе. Бах ти. Някой ми стил на фрага, бате. Тероризъм. Преди фашисти. То го... Ева те заколям, бе. Kilek байде, фабе и мангал. Може да се справи на него. Затова ще има like a boss. Какви хедшоти съм правил, бате. Снайпера много. Мангасар. Това бе, бате, ще ме килна. Убих го. Не, види с онлайн. Онлайн. Къде е, мангал? Ще има вземи то шит. Изим ти на фит. Къде ме цепете? Килят бай грузно. Гът, това на авто. Баланс. Така се прави. Ръш. Опа. Бата, кой го метна този смол гранит там, бе? Казах ви, че не съм добър. Шанс, батка. Димчо Industries. Килнах някакъв. Само бият последно и спирам епизода. Следващия епизод може да е с някой. Може да съм сам. Зависи. Дали ще ми пишете да цъкаме или не. Но само в едетенца и садва я. И хубава раз умрях, до следващия път и чао.